на част в шоуто. Това е dayanyanko.com и ние сме на ресторант. Това е началото на моето шоу. Ще малко притеснявам, защото ще го качвам в интернет и... притеснение. Много хора могат да го видят. Това е моята досадна сестра, Венерина. Много ме обича, но не... Това е малката сестричка на моя режисьор, Коцето. Ето това е истинския той. Малко е съвмеслив пред камера. Хайде, мрадни! Така, ние сме на този ресторант. Знаем го от... Бяхме на концерт в залата там, защото аз танцувам спортни танци и после дойдохме тук да вечерям, но аз заспах, защото бях изморен. Искам за малко камерата му от моя режисьор. Това е самият той. Красив е, готин е и харесва едно момиче с руса коса. Дано и тя го харесва. Надявам се някой ден да си го признаят. Това беше всичко от dayanyanko.com. Готови? Край!